днес втори клип ще има. Този път на Brawl Stars с... Да, Дени 900. И да, съм един от най-големите кръци в играта, ако знаете. Ако искаш, кажи акаунта, ама няма съм точно. И днеска този епизод ще бъде с Дарил. Или с някой друг. Ще видим по-нататък. Да, и сега аз съм. Нека да започваме. Поста хора, аз съм Ден 900 и днес ще играем с Ивака 3DB. Да, да, е... да знаете, и при него ще има клип. Ага. Да, снимаме двамата и да се надяваме да сте се гледали онези реакти на нашите първи клипове. Бяха много забавни. Да, аз реагирам на неговия, той реагира на моя. Тоест и аз реагирам на моя и той на неговия, ама просто... Да. И да, направо той... започваме, какво бавим. Да. Ай, да. Не ми дава. Че една минута вече вида. Да, както си спомняте, преди много време ми се падна джин и от тогава от 6000 купи, ама, ако не ми спом... се е падал броя, ако съм 9000. Ама ако не си спомнят, спомнят... Е, на лице е паднал Емс. Този се ли бури? Е, Емс. Колкото и да е. Абе, махаш. А, обувам интернета. Работа. О, да, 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 да го вземем, да го вземем. Ама, то ще ме уби, ако нали мога да мърдам де. А, добре. Какво се случва за Бога? А, дале, дале. А, айде, тук може да ги убиеме много добре. Е, защо да е да... Май, опа. Сня, снима с клип. Биби. Ако знаеш, не ми да направи да нищо, човек. Еми, може да няма... А, опа, едно са. Не, не се оправо. Може няма клипа не, в неговия канал. Но той каза защо. Не, не тя ще ги турмозиш. Вчера видео. Ти ще не ги турмозиш. Не дам да не допускам, какво да правя. Еми, който искаш, прави. Ай, този трябва го да ще... А, не, там са двамата. О. Опа. Какво идва? А, не мога да бягам! Я го вземи със себе си, че... И при мен ли идват? При мен са тара с 8. Уй, но бих и 3300. Ама, ако спре да ме бъгва, ще е супер. Нали де, само казвам. Майче да ги бъдеш. Взимай, взимай, взимай. Тя аз да ти изчакам. Ау, не. Не му лежа за бурата. Да. То Джин пък какво прави? Купиш? Е от робота. Купи робота. Да, така Керима. Ой, щас. Яко се нацепи. Да, аз нали нищо не правя почти. Умирам се. Не бе! Не! Браво! Не! Спами! Спами! Купиш? Не мога. Yeah. Не мога, но го бъгва интернета, а могат хората да видят на моя клип. И ми да, да ми да правя неща, обаче много бавно и много бавно ми ходи. Защо така, не знам. Е, добре, пак е добре. Имаме второ място. Но седем, които те дадете да ви покажа моя акаунт. И аз моя. Ми е почти към 20. А, и откакто не съм снимал клип, и ми се беше паднал Piper и Макс. Нали там имаше безплатни кутии, оттам Piper, иначе в същия ден Макс ми се падна. Да. Еми пък няко... на мен тогава ми се падна... А, да, аз имам Бея, бе. Да, забравя да ви кажа, имам Бея. Нали тогава, когато на него ми се падна Макс, отивам в училище. Нали, когато ми се падна Макс и след малко след това на мен се пада Бея от първият Пробокс. Ела, ела. Ела, ела. Не мога много бързо да дойде. Аз с колко бързо. Добре, защо винаги когато снимам се притаква интернета? Има проклятие на интернета. Това винаги е така. Магай се оттук, че работиш си дали. А, човек, аз съм си пуснал PlayStation и в момента съм във Fortnite, защото ми бъква и във Fortnite и в... Тук. Вау.
А, един мен да се изключа Fortnite, вие си ще направо умирам. Както казвам, Fortnite, скоро може да няма много Fortnite, защото напоследък клипа един след друг има Fortnite. Един път ти отказа... А, ей го, ходя. Ага, ходя до път. Един път е Крис. О, о, о! Аз тук не мога да направя нищо от стената. Мисля, че е малко по-добре сега. Ти направо не сичаш като ходиш. Поне си скри, защото не искам да умирам. Ой, ой, ой. Ще се стои там. Лудо кемпене, хора. О, но. Бягай! Барби! Не, не. Нещо второ място. Пак второ място, добре. Поне печелим купе, поне печелим купе. Але. Аз съм дадила, вече съм 11 ранг. Аз съм 16, почти 17. На този. О, пробокс. Не. Е, зле. При малко отворих бокс и знаете ли какво остана? Паднаха ти са пари. Не ми се падна нищо. Не познахте. Пари нямаше ли? Имаше, ама мизерни. 17 май бяха. Отиде там горе. Ако успея, де. Нали знаеш, защото има и хора. Ако не сте гледали клипа на 900... А, не, умрях. Бягай, има горе в растем от друг. Так му ще да казвам, ако не сте гледали клипа на... Няма лъжа, няма измама. Ако не сте гледали клипа на D900, т.е. D900, за реакцията му на моя първи клип, трябва да гледате. Да, и защото има едно много готино нещо, като започваме винаги, като започнах игра. Айде, чакай, леди. Чек, аз още като дам вреди и се разбира. Избирам тип Пикачу. То не ми дава... да. Не ми дава да дам хубаво вреди, нали аз го спам и чак тогава решава да ми... тръгне. Добре, изключил съм си PlayStation, а какво да направя още? Изключи си... всичко. Себе си. Какво работи в освен телефона ми? Себе си. Ти си енергия. Няма си угасен ми лампите. Тук, кога стана един и половина, колко е? Еми, снимаме клипове по цяла нощ. Реакции, глупости, да, майпаш пен цяла нощ. Вече... доста време не съм качвал. Не! Вече 40 минути. Оправим се интернета, знаеш ли все? Оправим се интернета и все. Добре, ама вече 40 плюс минути. Ама вече 40 плюс минути правим клипове. Да. Добре, пък да съберем гледане лайкове. О, монита! Монита, бой! Аха, то снига хубаво монита там. Бих искал да... не, какво направя? Умра ли? Не. Браво. Ой, ой, ой! Не, не. О, убих го! Виктор. А, то се остай паричка. Я. Това ли за следиш, пак ще го убият. Да го пресечна. Ой. Давай, уби го. Оу. Едно... баун. Едно мъни ви пропуснах. Хоп, хоп. Да, уби го. Браво е. Ето като не ми бъгва хора ста. Само да не бъгва. Еми, ако искаш още една игра и да слушаме този клип. Той колко стана време? Еми, да, 10 минути. 10 минути ми е добре на мене. 15 пък е идеално. Да, няма нищо. Скоро ще има, т.е. утре ще има евент, затова от ден или утре очаквайте да има бокс опенинг на моите кутийки, които ще събера сигурно. Я ще събирам малки кутийки, така, нали? И сигурно двамата. Ай, може да снимам хак, хора. Може да снимам, пишете долу в коментарите, искате ли хак. Или хак на Brawl Stars. Бях го направил и ми се падна пайпер. Не знам дали просто по късмет ми се падна пайпер или заради хака. Какъв? Защото мен доста време не ми се беше падал бролър. И нали беше време да ми се падне броуър и ми се падна пайпер, обаче нали когато аз бях събрал към 46 малки броубоксове и не ме дърпай и към
колко? Към 5 големи. И... Е, шансовете какви са ти били? Аз тогава не гледах шансове. Еми, може да са заради това. А сега на мен процентът ми е страшно голям за Legendary Brawler. На мен е колко ти беше на тебе? Мала. Колко ти беше на тебе? 1300 някъде ми беше на мене. Махай се, махай се. На мен толкова. Горе-долу. Яааа. Ама сега съвсем малко са. Той... Да, бе, да, тъл, загледай го. Е, благодаря му. Все пак да вземем вода. Ма нали можем да го убим. Е... Горе-горе в храстетка. Той имаше 7. Да, спава с приятеля Тарата. Която умря от Елпримото. В реакцията му... О, то, майко! Да знаете, в реакцията на 1900 малко сено не мога да говоря. Да. Съвсем леко. Обаче не се чува, нали? Ако се усилите повече слушалките, ще го чуете, да се надявам. Ако се усилите на макс, сигурно вече 100% не ще чувате. О, ес. Айде. Бум. Бум. Не, аз към себе си го такувах тус. Да, затова ти казах бум и... Еми... Чакай да събира поне бробок за да го отворя. Да, да. Ето аз и сега вече имам. Аз нямам. Трябва да игра още една. Еми... Ле... След клипа. А, не, аз няма да имам. Аз бях... Добре. Сега ще отворя последната кутийка. О, не, лоза има! Не, нищо не бе. Аз бях и лака, а вие не бяхте и нищо не се падна. И бабай.